Здравейте, приятели! Днес ще направим космическо изцеление на рода. И това е доста силен ритуал, така че много от вас, които имат повече негатив, ще усетят доста дискомфорт от този ритуал. Рода, това е една структура, която е свързана с нас. И много хора си задават въпроса, защо аз съм толкова добър човек, на никой нищо лошо не правя, пък в живота не ми върви, случват ми се нещастия. Това е защото, когато се родиш в даден род, ти си свързан с всички, които са живели в този род и се наследяват всичките уроци, всичките наказания, всички негатив, който върви по рода. И с този ритуал ще си помогнем да се освободим. Ще бъде в дълбочина, няма да е дълъг, тъй като космическото изцеление е много силно и затова правя тези ритуали по-кратички. Хем да могат да се гледат. Ритуала се гледа 40 дена. И така, каналите ще работят за мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. И плащаме за това изцеление през Божественото и Дяволическото дърво, Висшия съд, Инквизицията, с враговете на езотерична школа Валкирия, с враговете на канала Веда Моран Одина, с враговете на моята магична практика, с моите лични врагове, с враговете на сина ми, на мъжа ми, на майка ми, на семейството и на рода ми, както и с враговете на всички, които ме слушат, с враговете на техните близки, на техните семейства, на техния род, както и с враговете и предателите на българския народ, платено истина заклето. Започваме. Чистим от 1 до 16 коляно майчин род. Това са такива иероглифчета, които получавам с автоматично писане. Имам 3 наставници, които пишат през мен и ми дават програмите. Със същите програми са изготвени вашите амулети и подарък, който получавате с амулетите, изцелени от негатив. От 1 до 16 коляно активираме изцелението на бащиния род. От 1 до 16 коляно активираме мъжовия род. За тези, които все още нямат партньор, също важи, тъй като в нашето пространство бъдещето не съществува. И ако вие имате проклятия за унищожение на рода или проклятия за самота и вашия бъдещ спътник има такива проклятия, вие просто не може да се срещнете, затова автоматично чистим. И това ще ви помогне, когато си срещнете вашия човек, който ви е предопределен, да имате едни щастливи и хармонични взаимоотношения. Това е семейната карма. Изчистваме семейната карма, която имаме в рода, по майчина, бащина, съпружеска и детска линия. Причисваме и нашите деца. Даже тези, които нямат деца, ги причисват още преди да са ги получили, за да имат децата им хубав живот. Това е родовата карма. При изчистването на карма може да ви се случват някакви неприятности, обаче се разминавате с малкия дявол, тъй като кармата това са различните наказания и за нас е важно да се освободим. Когато има наказания, трябва задължително нещо да ни се случи, тъй като кармата това е каквото са правили нашите предци, на нас не се случва. И съответно, за да се освободим от тази карма, се случват различни неща, като малкия дявол, като например може да паднете, обаче да не се ударите, да нямате последствия. Или ако примерно се случи така, че ви блъснат колата, избягвате някаква по-сериозна. Каквото и да ви се случи, това е малкият дявол, колкото да се фиксира, че ви се е случило и да се отървете. От това нещо няма мърдане. Ако не се чисти, то ще ви се случи, само че в пълна сила. Когато чистим карма, се случва с нещо минимално, за да се отървем. Изчистваме неупокоените души в рода. Неупокоените души, това са душите, които са заседнали поради някаква причина, дали заради имущество, дали заради травми, или някакви престъпления, или чувство за вина, или самоубийство и почват да живеят през нас и ние изпитваме емоции и трудности, които не са наши. Това са магически неупокоени души. Това е когато има практици в рода, са си взимали различни такива същности, с които да работят. И тези същности после остават в рода и когато нямат работа, започват да ни тормозят. Сега почваме да чистим греховете. Това е убийство. Изчистваме рода от греха убийство, от кражби, от измами, ако нашите
предци или ние сме измамили някой, тук се пречистваме и се освобождаваме. Предателство. Нали, предателството може да е в много разновидности, всякакви програми и действия и печати на предателство, използвачество и нали, когато има такова нещо, нас просто е така ни предават, използват, изчистваме изневяра, така че нали, да ни изневеряват и да привличаме верни партньори. Изчистваме изнасилване, което може да се е случило в рода. Като изнасилването е в двустранно, ако имате изнасилена баба или вие сте преживяли такова нещо, се изчиствате, както и ако сте имали такива роднини, които са правили подобно нещо, за да не ви се случва на вас или на вашите деца, да не привличате такива ситуации. Лъжа, за да не ви лъжат и вие да не сте склонни да лъжите самите вие. И тук изчистваме всякакъв род престъпления. Разтече ми за носа. Ще извинявате. Също така, това са различни обети, които са давали нашите предци. Ние може да не знаем за тези обети, да сме ги нарушили, да не ги спазваме. Изчистваме неспазени обети, всякакви обети и договори. Както изчистваме всевъзможни печати. Печатите идват за наказание. Както и всевъзможни адови метки, адови печати изчистваме. За да нямаме излишни страдания и мъки, да не привличаме лоши неща в живота си. Изчистваме майчино проклятие. И, нали, майчиното проклятие пречи на човек в живота. Майките някой път осъзнато, някой път неосъзнато ги извършват такова проклятие. Това може да е също да се получи майчиното проклятие, когато бременността е настъпила неочаквано и вашата майка да се е чудила дали да ви остави или искала момиче, а вие сте се родили момче или обратното. Бащиното проклятие по същия начин, когато бащата не ви е искал или е искал да сте в друг пол или не съответствате на неговите очаквания и сте в лоши отношения. Бабино проклятие. Бабиното проклятие, когато бабата или не ви е искала или не е искала вашата майка. И дядовото проклятие е когато нали, вашия дядо не е искал или вас, или е искал момче, или не е искал вашия баща да бъде с вашата майка. Нали, бабиното и дядовото проклятие идват, когато вашите родители нямат благословията на своите родители, за да сключат този брак по някаква причина. Изчистваме всевъзможни крадници. Това е когато някой краде благата по някакъв начин и ние губим и не можем да получаваме това, за което ни трябва. Чистим черни магии и проклятия, които има в рода. Активираме екзорсизъм, за да се махнат всички същности. Чистим последствията, пиянство, изчистваме наркотици, изчистваме хазарт. Нали, това пак идва от наказания, от родови проклятия. Когато има, изчистваме бандитство. Това е когато има бандити в рода и после се проявява в потомците. Като заложби, лоши компании, лоши дела, проблеми с закона. Изчистваме проблеми с роднини. Нали, това се получава обикновено от алчност, когато някой нещо не е разделил в рода и започват дразги с роднините, лоши отношения с роднините изчистваме. Проблеми с имоти и имущество. Това, нали, причината за това нещо може да е разнообразно.
Ние сме го включили там като кражба, но съм го сложила и като допълнителна програма. И така активираме родовата сила, за да сме силни, родовата защита. Активираме родовите таланти и родовите знания в нас. Активираме финансите, богатството, благополучието и просперитета. Активираме изобилието на всички нива в рода и продължението на рода в радост, благополучие и просперитет. Да живеем всички. Активираме любовта, за да има щастливи и хармонични партньорски взаимоотношения, любов и разбирателство между всички членове в семейството и в рода. Активираме естествено и изчистването на врагове и тяхното наказание. Всички, които мислят злото на рода, да бъдат наказани, да бъдат изчистени и отстранени. И активираме родовата защита на всички нива. Така че да бъдем силни и да не ни хващат магии, проклятия, злоба, завист и всевъзможни други нещастия, които биха могли да ни се случат. Каналите ще работят до пълното изпълнение на поставените при тях задачи, след което тези, които трябва, ще се освободят с любов и благодарност, а останалите остават като непробиваема, много силна и агресивна защита. Истина заклето благодаря. И естествено ви очаквам с много новини за сватби, за бебита, за хубава работа, за благополучие, за успехи, за успешни бизнеси, за високи доходи, за успешни проекти и пълна реализация тук на земята, за да празнуваме и да се радваме всички за общия ни успех. Благодаря на всички за вниманието и до нови срещи. Чао, чао!